Добър вечер, уважаеми зрители! Започва централната емисия новини от агросектора. Аз съм Георги Радулов. Ето и акцентите от деня. Земеделските бази данни и регистри да бъдат обединени в единна система, предложи служебният агроминистър. Секторът на лозарите очаква по-голяма подкрепа в новия програмен период. Планинските райони у нас. Естествена среда за биоземеделие. Историята на млад производител от Троян. Многобройните земеделски бази данни и регистри да бъдат обединени в единна система. Идеята е на служебният аграрен министър Явор Гечев, който откри конференция за интелигентно земеделие в Пловдив. От своя страна заместник-министрите Крум Неделков и Тодор Джиков също посетиха важни форуми. Ето и подробностите. Още от следващата година, чрез сателитни изображения, ще бъде повишен контролът по отношение на земеделските практики, отбеляза в Пловдив аграрният министър Явор Гечев. Нужни са общи действия и решения за справяне с епизоотичните предизвикателства. Това заяви заместник-министърът на земеделието Крум Неделков при откриването на втория международен ветеринарно-медицински конгрес, който се организира от Българския ветеринарен съюз и Ветеринарна камера на Република Северна Македония. Предизвикателствата са много, защото България е външна граница, припомни Неделков. Заместник-министърът на земеделието Тодор Джиков откри 30-та конференция посрещане на предизвикателствата по време на криза в сектор фуражи. Производителите на комбинирани фуражи успешно преодоляват трудностите и следват добрите производствени практики, подчерта Джиков. Той припомни, че тази година подкрепата към земеделците е сериозна, но за да има ефект от нея е нужен анализ. Винените лозя са най-недофинансираният сектор. Това споделиха членове на Националното сдружение на българските лозари на среща с ръководството на Земеделското министерство. Те настояват за изплащане на остатъка от извънредната помощ, свързана с войната в Украина, както и 5% от Европейския фонд за развитие на селските райони да бъдат заделени основно за тях и гледат с надежда към новия програмен период. В новата обща селскостопанска политика е предвидена секторна интервенция за лозарите и винарите по първи стълб. Повечето мерки са познати и в този програмен период, като преструктуриране и конверсия на лозя, модернизиране на винарни, популяризиране в трети държави, информиране в държавите членки, събиране на реколтата на зелено, застраховане. За първи път ще се подпомага развитието на винения туризъм. Надеждите на бранша са, че новият програмен период на общата селскостопанска политика ще бъде по-успешен като подпомагане на площ и като инвестиционни възможности. Ставките ще почнат да се изравняват с тези на нашите европейски колеги. Много колеги с нетърпение чакат новия програмен период 2023-2027, за да може да се закупуват необходимата техника. Тъй като от гледна точка на оборудване, ние сме наистина назад. И това най-вече повечето хора искат да си купят гроздокомбайни. Тъй като независимо от това, че технологиите решават проблемите, не политици, технологиите решават проблемите, те са изключително недостъпни. Когато ти имаш един губеш бизнес, ти много трудно мога да заделиш ресурс. Даже бих казал, че е невъзможно да заделиш ресурс. Затова трябва подпомагане от страна на държавата. За да могат най-вече да си вземат гроздокомбайни. И друга техника, естествено, всеки според нуждите не мога да кажа, но най-големият проблем в момента се явява с намирането на работна ръка за обиране на реколтата. Ще бъдат финансирани инвентари и закупуване на гроздокомбайни. Помощ е и тя е необходима. Да, това е наистина и хубаво. Това не мога да си крива душа, това е необходимо. За нас, за да намаляваме своята себестойност на продукция. Планинските райони са естествена среда за развитие на биологичното производство. Каква е историята на един млад биопроизводител от региона на Троян, разказват репортера Анета Божидарова и операторът Георги Манолов.
Калоян Саев е биопроизводител. От 8 години отглежда 160 декара сливи и 64 пчелни семейства в землището на село Борима, близо до Троян. Калоян е първият във фамилията, който се захваща с аграрен бизнес. Документацията най-много ме натоварва. Не ме притеснява работата на терен, колкото документацията, но имам си помощници за тази дейност. Калоян Саев поетапно механизира своето стопанство, но по време на кампания найма работна ръка. С работната ръка е много трудно. Няма хора, много пари искат, лъжат, че ще дойдат. Дойдат един ден, втория не идват. Голям проблем е. И затова гледам да механизирам максимално, да не съм зависим от външни лица. Троян е в сърцето на Балкана и около село Борима конвенционално земеделие не е възможно. Това дава шанс на пчелите на Калоян. Пашата е качествена и на воля. Районът е изключително чист, с изключително много билки, горска паша, липа, акация. Няма никакви земеделски култури, много качествен мед и се търси медът. Преди близо 5 години стопанството било на кантар. Калоян за малко да го продаде. Работата обаче се разминала. На косъм. Тук идвам сутрин, цял ден до вечерта си работя предимно сам, не винаги предимно сам. Цял ден никой не виждам, никой не чувам. Единственото, което ме безпокои, е телефона, но ако реша, изключвам го и тук си обядвам, паля си огън, пича си мръвки и така. Хубаво е. Драстичен спад на реколтата от царевица в Европейския съюз очакват експертите от Европейската организация на търговците на зърно. Вместо прогнозираните през май 66 милиона тона, сега количеството се оценява на близо 52 милиона тона, основно заради горещините и сушата през лятото. Спрямо миналата година, когато бяха прибрани малко над 70 милиона тона, се получава минус от 26%. Реколтата от слънчоглед ще бъде с над 1,5 милиона тона по-малка и ще достигне едва 9 милиона тона. Според най-новите данни, соята ще донесе около 2,8 милиона тона при 2,2 милиона тона през 2021. Намалените реколти са най-вече заради по-ниските добиви, посочват и от Европейската комисия. Според анализаторите в Брюксел, от царевицата се очаква 20% по-малко спрямо средното за последните 5 години. При слънчогледа има минус 13%, а при соята се очертава спад с 17%. Търговците на зърно обясняват редуцирането на своята прогноза за царевицата с влошените метеорологични условия по време на опрашването, като това се отнася за Унгария, Румъния, Франция, Италия и Германия. За разлика от тези страни, в Полша се очаква добър урожай, като така страната ще излезе на трето място в Европейския съюз след Франция и Румъния. Най-голям спад на реколтата ще има в Унгария, където ще бъдат прибрани 3,1 милиона тона, вместо миналогодишните 6,5 милиона тона. Като цяло производството на зърно в Европейския съюз тази година ще достигне 264,6 милиона тона, от които 125,6 милиона тона са мека пшеница. През 2021 стопаните прибраха 129,5 милиона тона хлебно зърно и общо 285 милиона тона зърнени култури. През първото полугодие на 2022 цените за селскостопански площи в Нидерландия отчитат сериозен скок. Един хектар вече се продава за средно 80 000 евро, което е с 8,5% повече, отколкото година по-рано. Още преди това Нидерландия водеше класацията за най-скъпата земя и най-високите ренти в Европейския съюз. Според Съюза на брокерите за недвижими имоти в страната, причината за поскъпването е, че много стопанства се стремят да увеличат земите, които ползват. Заради инфлацията се покачват и сумите, плащани от ферми за арендувана земя. В края на юни статистиката отчита, че зелените площи са поскъпнали с 4% спрямо миналата година и струват вече 64 300 евро на хектар. Между януари и юни в Нидерландия бяха продадени 45 млечни ферми, което е рекорд за едно полугодие.
Заради високата цена на млякото обаче, секторът има силни пазарни позиции. Затова и голям брой ферми, които са смятали да прекратят дейността си, са се отказали от това намерение. През летните месеци цената на млякото в страната достигна 60 евроцента на килограм, което е с 1/3 повече, отколкото през януари. Причините са както инфлацията, така и намаленото предлагане, свито заради горещото и сухо лято. За периода са регистрирани само 9 продажби на свинеферми, най-ниският брой от години насам, а на пазара са едва 30 стопанства. Брокерите обясняват, че заради правителствената програма за намаляване на емисиите от азот, при която държавата изкупува фермите и ги затваря, броят на свинафермите в Нидерландия ще продължава да се свива. В резултат на руската инвазия в Украйна, хранителните стоки в Великобритания отчитат рекордно поскъпване. В момента те са с малко над 10% по-високи, отколкото преди една година, показва доклад на Британското сдружение на търговците на дребно. За септември статистиката изчислява покачване с 6 на 100 на годишна база, което също е рекорд за последните 17 години. Според сдружението, войната в Украйна причинява поскъпване на фуражите, торовете и растителните масла, което води до по-високи цени на повечето хранителни продукти. Свежите стоки, като плодове и зеленчуци, през септември 2022 са дори с 12% по-скъпи, отколкото през същия месец на миналата година. Допълнителна причина е и дългата суша през лятото, заради която фермерите на острова са прибрали по-малка реколта. Хубавото време с много слънчеви часове е довело до поевтиняване на малко на брой продукти, сред които горски плодове и домати. В същото време нехранителни стоки са поскъпнали с над 3%. Заради слабата британска лира, която преди дни падна до най-ниското си ниво спрямо долара от много години насам, търговците на дребно изпитват сериозни затруднения. Те са притиснати от по-високите цени на енергията, суровините и транспорта, както и от липсата на достатъчно добре обучен персонал. А за до година правителството предвижда вдигане и на общинските данъци, което ще ги постави в още по-трудно положение. Затова от сдружението настояват Лондон да отмени това решение. Проведени наскоро анкети показват, че през последните 2 месеца броят на потребителите, които изпитват големи притеснения заради поскъпването на храните, е нараснал главоломно. Министерството на земеделието подкрепя отбелязването на Международния ден за осведомеността относно загубата на храни и хранителни отпадъци. Министерството се включва в инициативата за трета поредна година, след като Общото събрание на ООН приема резолюция, с която определя датата 29 септември за Международен ден за осведоменост относно разхищението на храна. Международният ден е възможност да се призове към действие, за да се даде приоритет на усилията и инициативите за намаляване на загубите и разхищаването на храна, за подобряване на ефективното използване на природните ресурси, смекчаване на изменението на климата и подпомагане на продоволствената сигурност и изхранването. Успешното справяне с хранителните отпадъци е трудна задача, като разбирането на проблема и намирането на решения за справянето с него изисква обединяване на усилията на всички нива – глобално, регионално, национално и местно. В отговор на необходимостта от дългосрочни усилия за справяне с разхищението на храни, страната ни прие и изпълнява своя национална програма за предотвратяване и намаляване на загубата на храна с хоризонт 2021-2026 година. Националната програма е разработена и в изпълнение на целите на ООН за устойчиво развитие, която изисква до 2030 в глобален мащаб да се намали наполовина разхищението на храни на глава от населението на ниво търговия на дребно и домакинство и да се намалят загубите на храни по веригите на производство и доставка. Това беше централната емисия новини. Чрез опцията на сайта на AgroTV изпращайте видеа и снимки от стопанствата си, подавайте и сигнали за нередности. В програмата ни следва публицистика. А от Деси Димова ще разберете какво време ни очаква. Така се разделяме. Приятна вечер!